Си хора и добре дошли до Tombola 2016 Five Nights at Freddy's или Пет нощи у Фреди, но и също. Съжалявам, че малко гадно се вижда, но ето. И значи тук съм написал хората, които ще участват на английски, само че нали няма абсолютно никой. Затова ще ви помоля тези от 6 А клас, абсолютно само от 6 А клас, да дойдете и да се запишете. Значи, какво трябва да направите? Значи, просто да харесвате Five Nights at Freddy's, Пет нощи у Фреди, защото няма смисъл да имате рисунка за нещо, което не харесвате. И второ, че ако искате да се запишете, тогава просто първите 10 човека, които ме помолят да ги запишете, са записани. И после затварям абсолютно всичко, освен ако някой се откаже. И ще правят тези томболи, ще са по-хубави от тези, които бяха в 2015 и по-пълни. И това мога да кажа. И също така ще има около, мисля, 10 рунда, за да се получи все едно. Всеки човек ще има. Това е само първата томбола, която ще правя в 2016. Мисля да правя още томболи, например томбола 2016 Дисни или нещо подобно, каквото тези от 6А вие препоръчате. И да, това е. Значи просто идете по вайба, помолете ме за участие и сме готови. Ако получа абсолютно всичките 10 участници, ще започваме с томболата. Колкото се може повече ще го правя. И нали, трябва да се опитам да рисувам рисунките и всичко, така че да. И ето ви. Няма никой. Но иначе ще има някой и ще правя първия епизод с всичките хора, които тук ще са изписани. И после ще ви покажа рисунката и после който спечели ще я получи по почта. Само че ако не харесвате рисунката, която сте спечелили, спокойно ми кажете и мога да сменя този, който я спечели, като направя друга, нали, като да направя томболата отново. Епизода от томболата отново. Така, това е и до скоро!